Аз съм Красен Рачев, главен бариста на кафе Спетема. Днес ще ви покажа как да приготвите вкъщи една разхлаждаща и в същото време много полезна напитка с зелено кафе. Зеленото кафе на Спетема е сурово, натурално кафе от 100% арабика, което има мощен антиоксидантен ефект и повлиява положително на много процеси в организма.